След който Душан Керкес напълно призна доминацията на зелените, днешната среща, припомням, е отложена от четвъртия кръг на FBET Лига, матч, който трябваше. Отсъстващите състезатели Бърнард Текпете и Антон Недялков Окаки. Без да губи никакво време, Ален Корошец обстрелва Серджио Пат. Добра реакция от нидерландеца, след което това като цяло беше двубой, в който Ботев нямаше аргументите да се противопостави на своя съперник. До тук обаче, в рамките на дебютните минути от тази среща, Ботев изглежда по-активен и открива резултата. Самуел Акере. На предизвикателството. Добро подаване на Ерик Маркус, завършващи ударе на Руан Крус. Резултата е изравнен. Точно 20 минути след началото на двубоя, Лудогорец успява да се разпише чрез Руан Крус. 1-1. Играта продължава въпреки падането на Педро Нареси. Намеса от Йонас там. Гол от Руан Крус. 2-1 в полза на Лудогорец. Гол номер 9 и гол номер 10 на сметката на Руан Крус означава, че Лудогорец прави обратно в резултата още до почивката. Една минута ще бъде добавена към края на полувремето. От това Ботев най-много трябва да се пази. Грешка, която да позволи на Лудогорец да контратакува, при това при разредени пространства. Трети гол за разграчани Рик Джонатан. Лудогорец просто няма нужда от втора покана при такива моменти. Убийствена ефективност от тима на Игор Йовичевич. Ботев Пловдив е в нокдаун, а Лудогорец е на едно полувреме от това да зимува на цели 13 точки. Повече от действието отвъд тази добавена минута. Тук някъде обаче чуваме последния съдийски сигнал. След едно полувреме игра Ботев Пловдив Лудогорец. Появата на игрището на Кристиан Ноачуко. Заради въпросната смяна се позабави малко и подновяването на играта. Това обаче вече е факт. Старт на второто полувреме. Суниш чака Ивайло Чочев да си осигури позиция, при която да получи подаване. Рик Джонатан сега. Петровски има свободна зона пред Петровски. Рикошет 4-1 за Лудогорец. 10 минути след подновяването на играта. Гол, който тотално изпраща тази среща отвъд възможностите на Ботев Пловдив. Лудогорец изглежда като отбор твърде силен. Ноачуко. Размениха позициите си на игрището Кристиан Ноачуко и Акере. Има ли нарушение също Константинос Балоянис? Поне към момента отговора е не, тъй като Драгомир Драганов остави играта да продължи. Сблъсъка между Балоянис и Вердоне вътре в наказателното поле. А и Драгомир Драганов просто нямаше нужда от извинявам се, много повторения. Това ще означава не само дуспа в полза на Ботев Пловдив, а и жълт картон на сметката на Оливие Вердон. Алекса Мараш срещу Серджио Пат. Абсолютно безупречен Алекса Мараш вкарва втори. На Серджио Пат бе елементарно. Ботев обаче се здоби с импулс. След дуспата удари на Ивелин Попов, отразен от Серджио Пат. Алекса Мараш. Корошец. Не получи позиция, от която да стреля. Вместо това Акере! Встрани от вратата. Там се оказа на края на подаването на Константинос Балоянис, удара с глава на централния бранител. Не затрудни Серджио Пат и така, дами и господа, край на футболната 2024 година.